Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Николов ни връща назад в годините и търси информация относно онзи мистериозен инцидент на Фернандо Алонсо на тестовете през 2015 година в Барселона, когато той излетя на завой номер 3 и се удари с 31 път Ж и в крайна сметка това беше един инцидент, потулен от Макларен. Каква била причината за инцидента? Знае ли се малко нещо повече? Какво е било всъщност състоянието на пилота? Да, спомням си този инцидент с много противоречива информация беше в крайна сметка свързано неговото отразяване, защото официалната версия беше, че много сериозен внезапен порив на вятъра беше изхвърлил Макларена на Фернандо. Факт е, че той остана 3 дни в болница, но вече конспиративните теории бяха свързани с това, че получил токов удар. Може би тогава хибридната техника, знаете, още не се беше развила по най-добрия начин. Макларен, Хонда бяха в така съвсем в началото. И имаше действително подобни съмнения, че именно нещо подобно се е случило с Фернандо, но всичко това не беше потвърдено. Понатам си спомняте как продължи сезона. Удар беше доста тежък сега. Защо Алонсо е стоял 3 дни в болница? Честно казвам, аз нямам никаква друга допълнителна информация. Поне не се сещам тогава нещо да излезе на тестовете. Sky съобщиха реално първи, че всъщност теорията на Макларен за инцидента е тази, че много силен порив на вятъра го е извела от линията на движение на автомобила. Дали имало някаква друга причина също за този катастрофа, също не мисля, че някъде беше публикувано. Но тъй или иначе, Фернандо след това се оправи, продължи и всичко останало. Имаше наистина някакви супер екзотични такива твърдения, че едва ли не е получил припадък вследствие на това, че е болен от рак, от някакви съвсем такива тежки неизлечими заболявания, но нищо от това всъщност след това също не беше потвърдено. Да, имаше действително, може би, малко повече шум около тази катастрофа, отколкото нормално се случва след подобен инцидент. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.